Здравейте хора, това е разопаковането на iPhone 16 Pro. Възможностите му да записват в 4K на 120 FPS ме грабнаха още от началото, когато беше обявен. Много се колебаех между Sony, телефоните, които могат да записват пак в 4K 120, но се отказах и се вързах на iPhone-ските модели. Вижте какви прекрасни и забавени кадри могат да си изкарат. Това видео е измонтирано с телефона. Всичко върви много гладко, разбира се, понеже е чисто нов. Кой знае след една година и половина как ще се държи. Прекрасните есенни кадри и отдела, които са разтлани на парчето, което виждате в момента, бяха много хубави. Слънцето беше не толкова високо през деня. Различни кадри, дървета. Опитах се да направя нещо красиво, но както знаете и виждате, не ми се получи толкова добре. Но аз съм много доволен, ще се радвам да харесате видеото и да го споделите с вашите приятели, за да могат да се възхитят на новия ми iPhone 16 Pro. Ето един велосипедист как кара бавно колелото си, въоръжено с щайга на задната седалка. Ето един бавен кадър как движиме. От сянката отивам в слънцето, вървя с кръвелите си обувки и шумата, чувствам се добре. Още един кадър на супер якия коридор, който правят пейките и дръвчетата. Гледам нагоре към небето, няма никакви птици, няма извънземни. Близък план към някакъв стоп на нещо като колело. Общ план също нещо, може би това е било рикша, може би някой е продавал царевица с нея на гремната база. Това е един от първите кадри, които съм правил, докато валеше и след като запаковах телефона, не знаех как да пусна фокуса на сградата, която беше отзад. И това е вече кадър на Централна гара, докато карах колата, реших да направя едно видео и се връщаме на разходката, която беше доста вдъхновяваща. И ви благодаря за гледането. Приятен ден!